Ще почнем малко наопаки, първо от себе си, отвътре навън. За пореден път ме произвеждат за главен секретар на МВР, но не, аз съм бил само секретар на МВР. Освен това, никога не съм имал такава хубава униформа като генерал Борисов. Така че аз спря далече под него, от гледна точка на неговия артистизъм. Като говорим за интернет, трябва да ви кажа, че аз съм един от първите разпространители на интернет в София. Между 1994 и 1996 година бях извън МВР и се занимавах с изграждане на малки мрежи, офис мрежи, които закачах, колкото и трудно да беше, през dial-up телефона към интернет. Така че на времето това, което го правих, беше много трудно. Сега може да се справи всяко момченце от 4-5 клас, но тогава такива бяха времена. Така че имам дълбоко лично отношение към компютрите и интернет. След това, по време на битието ми на секретар на Министерството на вътрешните работи, направихме един опит с Вени Марковски, който, за съжаление, не е тук при нас в момента, да вкараме интернет в Министерството на вътрешните работи. Нашата идея, може би малко наивна беше, че ако интернет се вкара, т.е. новите технологии влезат в Министерството на вътрешните работи, то ще стане по-модерно. За съжаление, след като се излязат от Министерството на вътрешните работи, тази линия на действие беше зарязана и когато ти не разбираш нещо, ти по принцип си против. Така че спокойно можем да кажем, че има едно настроение сред ръководството на Министерството на вътрешните работи против интернет или поне против свободното му ползване. Всички знаете какво представлява Декларацията за свободата в интернет. На първо място става дума за това, че всеки е свободен без цензура да ползва интернет. Второто нещо, което е много важно, е това, че всеки трябва да има правото и възможността да ползва интернет, и то ефтин интернет и по възможност качествен, високоскоростен. И последното, така обобщено, защото те са пет точките, интернет трябва да гарантира тайната на личните данни. Общо взето нещо, което в България институционално е направено така, че по-често не може да скрие личните данни. И вие знаете как са конструирани държавните сайтове. Много от държавните сайтове, в които влезеш, виждаш много спокойно изложени лични данни, включая и копия на личните карти на хората. Интернет е много привлекателен за службите за сигурност, защото през последните години тяхната идея за противодействие на престъпността е да си седат в кабинета и да натискат копчета и престъпниците сами да идват на кафе или на нещо друго. А когато не идват сами, биват залавени зрелищно с полицаи, които са си сложили качулки на главата. Защо е необходимо полицаите да си слагат качулки, когато залавят не терорист? Това никой не можа да го обясни. Имаше един човек, който работеше в Румен Миланов, който работеше при това управление в сферата на сигурността, и той каза, че за него полицайска чулка не е никакъв полицай. За мен е също. Полицайска чулка, тази анонимност, която полицията иска да запази и от която иска да лечи интернет, според мен е голям нонсенс. Какво се случва? По принцип, трябва да отличаваме това, което се случва с специалните разузнавателни средства и това, което се случва с интернета, но все пак те имат някои общи корени. Например, един от способите за прилагане на специалните разузнавателни средства е проверка на кореспонденцията. И той важи с пълна сила за електронната кореспонденция. Тоест, тя нищо не е отличима от стандартната периострация, за която още римляните са говорили и имат писмени сведения. Това от една страна. От друга страна, много свободно се борави с разпечатките за телефоните. Едно от основанията с такава лекота да се ползват е, че видите ли, те като ги изпращат по почтата операторите, те падат долу под почтите и всеки може да ги прочете. Това, разбира се, може да се случи с всяко писмо, да падне, да се разтвори и някой да го прочете. Но според мен тези данни, свързани с това кой с кого говори, са всъщност кореспонденция между оператора и клиента. И би трябвало при
събирането на такива данни да се използва Закона за специалните разузнавателни средства в неговата част за проверка на кореспонденцията. Това не се прави. Има една доста улеснена форма за искания, свързани с комуникациите, с трафика. И тази форма отначало беше ограничена с условието да се издава разрешение от районния съд, председателя на районния съд. Всъщност това не се прави. Въпреки че има случаи, в които се искат разрешения, те са не малко, но се заобикалят през едни възможности, които Закона за Министерството на вътрешните работи дава, когато обстоятелства са такива, че се налага спешна дейност и всъщност всеки от операторите разрешава на своя глава, базирайки се на тия искания на Министерството на вътрешните работи и дава колкото информация си пожелава.